Здравейте! Искам да ви съобщя за една моя нова колаборация, а именно с All Good. Това са моите любими веган протеини. Както съм ви споменавала и преди, предпочитам веган протеин пред суроватъчен, защото суроватъчният редовно ме подува, създава ми дискомфорт и за жалост ми излизат пъпки по лицето. Така, тук имаме два варианта, като това са протеините, веган протеини, а това са Complete Meal. В следващите ми постове ще ви разкажа малко по-подробно каква е разликата за калориите, за като цяло приема, кое кога препоръчвам аз, но това е моят избор. Кода ми е OLANGI, печата минус 10% отстъпка. А сега аз ще взема от този протеин с вкус на солен карамел, който ми е любим. Слагам си една доза в шейкъра и отиваме на тренировка.